Къде сме днес? Ние се намираме в Министерството на образованието и науката. Точно така. Защо сме тук? Интерактивен урок за кукери и за празниците от народния календар. Кой е нашия домакин? Професор Цоков, министър на образованието и науката. Обичате ли уроците, които провеждаме извън класната стая? Да! Този вид уроци интегрира знания от различни учебни дисциплини. Премахва границите в познанието и е наситен с много практическа работа. Много се радвам, че съм при вас. Заради това е любим за децата, затова и задачите, които използваме, които включваме, винаги са с практическа насоченост. Те превръщат знанието в компетентност. Хайде да си изненадаме гостите. Идете тук и занесете. Какво е това? Маска, кухерска? Страхотна работа. За нас е много важно като Министерство на образованието и науката вие да бъдете щастливи. И заедно с това все по-любопитни, все по-търсещи. Много е хубаво да има такива открити уроци. Ученето и училището може да бъде навсякъде. Където има добри приятели, където има добри учители, където има повече радост и удоволствие, защото през този час аз видях, че вие сте радостни, вие се радвате от това, което правите. Надявам се, че всеки ден в училище е така. Да. Урока много ми хареса. Всъщност, Министерството на образованието и науката не е нещо, което е шапка административна над училищата, над учителите, над децата, които са в училище. Министерството на образованието и науката е място, където всъщност хора, които от години работят и много от тях са били и директори, учители, работили са с вашите, може би, бащи, майки. Те са експерти, които се опитват да направят така, че в рамките на нашата образователна система нещата да се случват много по-добре, дори отколкото е в момента. И затова всъщност ние решихме да отворим Министерството, вие да дойдете тук. Страхотни бяхте, много енергия, много радост. Желая ви да бъдете все такива и надявам се да има още уроци тук в Министерството на образованието и науката. Благодаря ви още веднъж за този час. И ние благодарим винаги, когато ни поканите, ще дойдем пак. За нас беше радост. Беше много забавно. Хареса ми, когато решавахме текстовите задачи. На мен най-много ми харесва, когато разказвахме за празниците. Много ми харесаха математическите задачи. На мен ми хареса, когато кукера дойде при нас и танцуваше. Вау! Каква ми е оценката за часа? Можем ли повече? Можем ли повече? Можем още повече. Следващия. Тук се вземат всички важни решения за образованието. На кого е портрета на стената, дечица? На Иван Вазов. Това е един от най-известните портрети. Точно така. Кабинета на министра на образованието и науката, защото, както и вашата госпожа каза, той е бил министър на просвещението. А това е бюрото на дядо Вазов. Кой е седял на това бюро? Заедно, тихичко, 3-4. Иван Вазов. Тихичкия глас. Човек, от когото се учим на родолюбие. Да се гордеем, че сме българи. Да обичаме България точно както го е правил той. И министър Цоков има отговорността да взема мъдри решения на това бюро. Голяма отговорност. Живот и здраве, някой ден някой от вас да взема това бюро, защото трябва млади хора като вас да управляват образование. За тях до сега министъра беше понятие. От днес той има конкретен образ. По този начин институциите стават близки до децата. Децата се възприемат като част от големия живот.